The price of the public bus ticket in Blagoevgrad will rise from 80 to 90 stotinki within the next couple of months. It is still uncertain how the price change will affect Blagoevgrad travelers. Аз не мога да кажа как ще повлияе на хората в Благоевград. Сигурно 10 стотинки няма да им повлияе добре, но тази цена на горивата, която е в момента, пък влияе изключително зле върху финансовите показатели на предприятията. Така че нещата не са в превозвачите, нещата не са в гражданите, нещата са в тези, които продават петрола. The increased cost of fuel is the main reason for the price change. Apart from the fuel prices, the cost of automobile parts has also increased. Една гума струваше миналата година около 500 лева, сега струва 800 лева. Това е с доста резервни части, така че нещата са комплексни. Но основното нещо, което е горивото, тъй като цената на горивото формира около 55-60% от себестойността на пътуването. People are divided on whether the ticket price increase is fair and adequate. Мисля, че с тия автобуси, дето ги имаме, не е нужно да се увеличава цената на билетите. Защото все пак такива автобуси, мисля, че никой не пътува в страната, като ние как пътуваме. С тия стари каруси от преди повече от 30 години. Мисля, че е редно. При това скъпо гориво, амортизация. Поне ако може да се подобри малко транспорт с тези цени. Мисля, че е напълно нормално при това гориво и при това да се дигнат цените на